Йо, лакнете и слушайте. Тим, демон, мон влиза в сградата. Тук няма място за путки и имитатори, само чист мрак и брутална сила, стягайте се! Отварям тиктока и виждам само боклук. Всеки се мисли за важен, всеки е тук, но ние сме сянката, дето ви спира дъха. Тим демон, отстъпваме ви на врата. Не сме дошли за фидбек или за лайк. Биемен по главите ви като железен пайп. Монахини с демони, изродска комбинация. Правим ви клиповете на пълна деградация. Тим демон, нун, ние сме законът. Тим демон, нун, сваляме ви от трона. Тим демон, нун, ние сме законът. Тим демон, нун, сваляме ви от трона. Най-великите в този скапан тикток. Всеки наш хейтър получава тежък шок. Газим ви физиономиите, няма прошка. Пращаме ви директно, Бог учава такова. Виж ми лицето, виж ми и стила. Рапирам брутално, изригвам смола. Вие сте малки кученца, дето само лаят, докато демоните тука играта ви знаят. Ще ви разпорим смешните трендове, чупим ви забите, скапани блендове. Няма филтър, дето да скрие страха ви. Изяждаме ви живи, пикаем на праха ви. Тишина. Кой е номер едно? Не чубем. Тим демон, нуно. Ним, нун, нун. Маш въгъла и не се обаждай, преди да те размажем. Край на филма, копеле. Тим демон, нун, ние сме законът. Тим демон, нун, сваляме ви от трона.